на голямо първенство. Пожелавам успех на Насар. Време за аплодисменти за супергероя в тази категория на това европейско. Чуваме българи юнаци. Чувства се като у дома си в Батуми. С такава голяма българска подкрепа, каквато естествено, че заслужава Карлос. Пригответе се, защото шоуто започва. Шоуто едва сега започва с този опит с огромна лекота, изпълнен от Карлос Насар, който има време и да поздрави публиката на трибуните и един от неговите братя. Там е и неговата половинка Александра. Там е и огромната българска подкрепа, която той получава по трибуните. Има защо да са победоносно вдигнати ръцете. Техника подобрена и вдъхновена, точно така, 176. Техника подобрена и вдъхновена от олимпийския шампион Асен Златев. Карлос, разбира се доверява само на огромни имена за всяка една част от своята подготовка. Сега е време отново на поредния шедьовър на Насар да се насладим. – 25 секунди има да започне своя опит. Хубав захват. Огромно спокойствие. И златния медал вече е в ръцете на Карлос Мейкасан Насар. Шоуто, както ви казах, едва сега започва, защото тежестите ще бъдат такива, каквито той пожелая от тук нататък. А при положение, че си победил конкуренцията в движение, в което продължаваш да се развиваш и предстои битката в по-силното ти такова, в изтласкването, някъде тук конкуренцията мисля, че започва да осъзнава кой ще бъде кралят и тази година. Би подобрил в четвърта различна категория световния рекорд в изхвърлянето. Абсолютна машина с невероятна психика, освен всичко друго. Качествата, те, колкото и да ги коментираме, са абсолютно очевидни. Но да направиш с 13 кг повече от първия си опит, с 7 от втория и толкова смело и убедително да се справиш с тежестите, показва, че възможностите ти определено нямат таван и лимит. Жалко, но все пак Карлос опита и убеден съм с техниката, вдъхновена от Асен Златев и подобрена от олимпийския шампион. Тепърва ще виждаме още и още сериозни резултати от Карлос и в това движение. За сега, съвсем за кратко, световният рекорд няма да бъде притежание на Карлос в изхвърлянето, но нека подчертаем, че лидерската позиция и златния медал е за Насар. Ние се разбираме. Да, виждаме вече Карлос. Навява на мисълта, че от скандиранията българи юнаци 386 двубой може да събере Карлос Насар, с което да направи стъпка. Важна стъпка към четвъртото си европейско злато.
кажем, че отново Карлос доказа защо е над конкуренцията си. Спряха за секунда над преварата, защото искат да разгледат тласкането му, което имат претенции според мен за лявата ръка. Ако правилно се ориентирам, най-малкото ядосан Карлос от развитието на тази ситуация. Гледаме с в този момент Дишвей Емоняк ще излезе отново на подиума. Има психиката, естествено, Карлос. Ето е и неговата половинка. Александра. Сега е момента за характера отново, за който много често говорим, че Карлос проявява умело. Има изключително много време. По-добро беше обръщането спрямо първия опит на Карлос. А тук вече мисля, че журито ще трябва много дълго време да замълчи. Отново с 2-1 гласа признават опита. Отново ще видим, тласкането е много по-силното движение на Карлос Насар. Тук няма помръдване на цялата ръка, която е плътно изпъната на Карлос Насар. Бере световен рекорд и 223 в изтласкването. Това, че състезанието е приключило за конкуренцията, не означава, че Карлос не тръгва по пътя на величието отново и отново. От България Карлос Насар. Нещо толкова добре познато да атакува рекордите. 5 секунди. Мощно! Не успя. Нямаше и тук височината Карлос, но ние трябва да кажем най-важното и това е, че България отново има европейски шампион в категория, в която е Карлос Насар. Олимпийски, вече 4-кратен европейски и 3-кратен световен шампион. Шампиона на народа отново доказа, че е над всички и в тази категория до 94 кг. А сега съвсем за кратко се разделяме за кратка рекламна пауза и обратно сме в Батуми. Само да видим отново този